Като заключение бих могъл да кажа, че SunSpirit като компания е една иновативна, доказала се компания с опит, с квалификации, доста гъвкава, следяща нуждите на всеки един от нашите партньори, която би могла да предложи цялостни решения, която би могла да превърне един несъществуващ, един неизползван до сега покрив в генератор на доход, като това нещо би донесло една гарантирана възвръщаемост, както и ние сме много силно ангажирани в общата мисия да опазим околната ни среда и природата. Сега е време всички да направим нашия избор. Разбира се, той е и ваш. Още веднъж благодаря ви много за вниманието.